Ало, Шефе, Янко, добър ден. вие какво правите, бе? Ние днеска ще се видим ли или? Работим, тук сме на сватбата, извозихме първата част от гостите и сега чакаме още. Вие къде сте? Нещо не ви виждам. Ма каква сватба? Ние сме на сватбата, още нито един гост не е тръгнал. Къде сте вие, бе? Тук сме в баня. Извозихме гостите до ресторанта. Ма каква баня, казах ви? Банкя, бе! Банкя! Вие имейлите четете ли се? Ах, маля. Банкя, не баня! Ти нали чете резервацията? Вие сте на 200 км от тук. Оля, как се изложихме. Така, Янко, не ми казвай, че до сега сте извозвали някакви случайни хора до някакви случайни места. Малумници такива! Ами, май така стана. Оле, майко, вие сте на 200 км. Марш насам! Марш веднага! Веднага насам! Добре, тръгваме Ма към вас, веднага тръгваме искам. към вас. Видя ли какво направя? Видя ли какво направя? Оле, Заради майко, тебе, вие бе. сте на 200 км. Идваме, шефе, Веднага идваме. тръгвайте насам. Веднага тръгвайте. Утре в офиса ми. Утре в офиса ми. Оле, майко.